Какво означава за вас думата будител? Човек, който събужда, не просто те събужда от сън, а те събужда от дълбок сън. Кои хора бихте нарекал с думата будител в днешно време? Доста са. Доста са. Всеки, който се занимава искрено с култура, всеки, който не само с култура, да знам. Сега сещам между другото за едно момче, той е от Пловдивския квартал Столипиново, казва се Георги Кочев. В последно време доста често го дават по разни телевизии. Това момче за мен е будител в онази общност, която, както знаем, има своите проблеми. Той някакси ги вижда и е намерил свой начин, чрез изкуството, театъра, да се бори. Може ли театъра да бъде форма на будителство в днешно време? Задължително. Не може. Задължително трябва да е. Какво се променя, когато едно представление събуди зрителя? Първо, създава вкуса на зрителя, т.е. работи за развитието на вкуса на зрителя, което е изключително важно, защото вкусът пък формира други неща и създава общност. Театъра трябва да създава общност, трябва да създава нещо, което да върви в главите ни след представлението, без значение какво е то. Какво е нужно на младите хора, за да останат будни и осъзнати? Това въпрос по-скоро трябва да е обратно. Какво е нужно ние да направим? Аз мисля, че трябва да дадем повече доверие на младите. Аз работя много с млади хора и вярвам, че те са изключително будни, но ние малко като че ли ги гледаме като по-малките. Може би трябва да им гласуваме по-голямо доверие. Думът на културата се събужда от дигитален сън. Смятате ли, че културата трябва да има дигитален живот? Задължително културата трябва да има своя дигитален живот. Защо? Защото светът вече е там. Голяма част от света на младите е в интернет, в дигиталното. Изкуственият интелект е нещо, което навлиза със страшна скорост в нашето ежедневие. Няма да скрия, че аз ползвам изключително много това за елементарни неща. Намери ми това, намери ми онова. Основно за информация. Но тези млади хора и не само млади хора, моите връстници, всичките сме в това място и културата трябва да е там задължително, под най-различни форми, разбира се, но трябва да е в диджитал. Успоредно са нещата. Няма първо и второ, успоредно вървят, защото хубаво ти ще ги привлечеш, ще атакуваш през социалните мрежи, които на тях са им на сърце, но когато дойдат и видят съдържание, което не им пасва на техния вкус или по-скоро на техните очаквания, много бързо ще ги загубиш, колкото и да ги атакуваш през дигиталното. Така че нещата вървят паралелно и въпреки всичко ние не трябва да угаждаме на вкуса на публиката. Трябва някакси да търсим баланса между това какво е интересно и да го пресъздаваме, т.е. да го представяме през един доста увлекателен за тях самите начин. Ако трябва с едно изречение да призовете хората в този ден, какво би било то? Събудете се, светът е прекрасен, животът е прекрасен. Събудете се! Любим цитат, свързан с културата? Той описва изцяло моята професия, която е актьор. Това ми е основната професия. Никога няма да забравя моят преподавател, когато наричахме Фадъра, доцент Иван Налбантов. Фадъра ни учеше на едно нещо, което не го са го учили. Актьорската работа, актьорското майсторство е писане върху вода. Той изчезва. Няма спомен за него, но това не трябва да ни пречи ние да се отдаваме на тази работа. Какво ще пожелаете на Дома на културата? Пожелавам на Дома на културата да бъде все така прекрасен домакин, какъвто е, защото за нас е домакин. Пожелавам, това е ясно, пожелавам на Дома на културата много години, изпълнени с прекрасно съдържание, със създаване на прекрасно съдържание, не само да приема, и да се превърне в този дворец, който всъщност архитектурно е, да се превърне в дворец на културата, не само в София дворец на културата, да има и в Габрово. Така че успех!